Ете, искаме да си Искаме джойстик PlayStation VR. Един по един, моля ви се. Айде първите. Може ли един PlayStation VR едно... с лево, защото се чета лево. Ето, брат ми. Благодаря ти, братле. Ей, картата. Няма нужда. За тая карта 100 евро. Лево 100 ли нямате ли? Какво става с това евро? Лево, не. С евро Имаме плаща. лево. Не, аз имам 5 лева. Кой си го сложиш на главата и... Ще искам Mortal Kombat 1. Ай, чао. Добре. Морто... Да, тръгни си. Тръгни се. Ти кой искаш сега? Mortal Kombat 1. Айде следващия клиент. Който яде Mortal лайно. Kombat 1. Mortal Kombat 1 с лайно. С лайно не предлагам само Mortal Kombat единичката. Заповядай. Всичко хубав ден. Чао, брат. Чао, братле. Значи, аз Да. искам джойстика златния на PlayStation 5. Limited Edition, това е най-готиният джойстик от всички. Няма го никъде, между другото, изчерпване от всякъде. Заповядай. Задръж рещото с 5 лева. 100 евро и 5 Шалей, лева. ето, шалей, искаш ли пиратка? Искаш ли пиратка? Момчета, това са незаконни неща, не се Не е занимавайте. верно. Не се стресирайте. Не е Не верно. се Това са, занимавам. не се стресирайте, само Баща ми е полицай. А на първия... О, Мистери Мистери Бокс! Бокс. Мистери Бокс, честито, ти си спечели Мистери Бокс. Бакс. Yes! Ремонт на джойстик, Аз браво. имам. Айде, стикерчета. Това беше всичко хубаво, лек ден. Нали Мистери Бокс? Това е от мен. Поне ми върнете телефон. Чао. Да. Чао.